годишният отчет от 30 милиона е един от най-високите за последните 5 години в условия на криза. И за това се постарахме така рамката, от една страна разбира се амбициозна, от друга страна мисля, че е балансирана. Това, което смятам, че е важно, е, че компонентата свързана с инвестиции има в този бюджет. Освен капиталовата ни рамка, която имаме, имаме много инструменти, които дават възможност за работа по оперативните програми на Европейския съюз, в това число и за най-големия ни проект, който вече започнахме да изпълняваме, водния цикъл на Монтана. От друга страна, и пред съветниците казах, че сериозна социална програма, е много голям така социален оттенък има този бюджет, защото тук са останали всички ангажименти към хората с увреждания, към децата, в яслите, в училищата, в детските градини. Не променихме, разбирайте, не увеличихме таксите за ясли, градини, патронаж, което пак е жест към тези хора в тези трудни времена, за да могат така много важни общински услуги да бъдат представени на гражданите във възможно най-добро ниво. Запазихме случаите, когато помагаме еднократно хора, които са закъсали социално или здравословно, особено хората над 70 години, пенсионерите с пътуванията по една градска линия. Това се приема изключително добре от нашите съграждани. Хората търсят тази помощ и тази подкрепа. Поради тази причина смятам, че рамката е възможна, дано да я изпълним, дано отчета в края на годината да бъде по-голям. Разбира се, имам едно на ум, тъй като това е 14-тия бюджет, който внасям като кмет на Монтана. И винаги имам все пак едно на ум, когато става въпрос за изборна година. А 2013 година е такава година, която по различни причини държавата сега ще работи на малко по-друг ход, поне 2-3 месеца преди, по време и след изборите. Надявам се това да не попречи за изпълнението на бюджета. С една дума смятам, че доста амбициозен и отговорен към различните социални групи и слоеве на Монтана. Традиционно вниманието ни към 23-те села. Вие знаете, че в най-голямото Смоляновци сега ще има частичен избор заради смъртта на кмета Младен Младенов. Да ви кажа, запазени са и са увеличени кредитите за отопление. Това е много важно заради увеличението на цените на тока. Средствата за чистота, за текущи ремонти в кметствата също са запазени. 15 000 на кметство, преди беше 12,5. Това мисля, че е хубав момент. Кметствата фигурират на различни редове в приложенията на общинския бюджет. Има да правим общински пътища, да кажем, на най-проблематичната отсечка между Славотин и Клисурица. Отклонението на Горно Церовене, отклонението на Студено Буче и на Войници. Това са така все отклонението на Безденица, които беха заложени в нашия бюджет. Водопроводната мрежа на кметството на Вирове трябва да бъде изградена. Надяваме се ВИК да приеме последното вече от 23-те села Липен. На финалната права сме. Там е изградено трасето между Стубел и Липен, което беше проблематично. Искам да подчертая и още нещо, което не проличава в приложенията. Във връзка с така изграждането на републиканските пътища, също така държавата ни помоли в лицето на областната администрация да съфинансираме републиканския път, който е от Монтана за Плевен, минава през Крапчене, Стубел и Липен. Ние сме заложили 85 000 лева за подмяна на водопровода по централното трасе, което е част от републиканския път. Тоест, читалището и кметството на Винище също е предвидено за ремонт, говоря допълнително извън всички средства. Надявам се да помогнем, да бъдем полезни на хората в селата. Няма нещо, в което общината да не участва и да не дофинансира. Това е точно тези 10 000, това е нощната охрана на селата, които се нуждаят най-много от превантивна дейност и които имат най-висока престъпност. Това са Гъбровница категорично, Йосифово, Вирове и Долно Белотинци. Аз се надявам да не са последните 4 села, защото хората много настояват за подобна защита или подкрепа, за да са сигурни за живота и собствеността си.